В момента правим изнесена общинска сесия в знак на протест, защото и малкото вода, която пускаха така за град Кочериново и селата тук Стоп и Кормино, където са най-ниските точки, и нея спряха вчера, явно заради гражданското неподчинение, което направихме от тата крака Струма, хората, Кочериново и изобщо цялата община. И в знак на протест затова взехме всички решения на сесията да дойдем тук да я проведем. Нека хората да видят за какво става въпрос. Не може от 1 август до сега ние да нямаме вода. Обращение от Общински съвет Кочериново. Уважаеми господа, за пореден път изразяваме негодованието си от незаконосъобразните действия на ръководството на Кюстендилска вода ЕООД по отношение на водоснабдяването на населените места в община Кочериново. Смятаме, че липсата главно на воля, както и знания и умения за решаване на проблема, Въпреки обещанията на ръководството на Кюстендилска вода ЕООД от години, включително и от управителя на Кюстендилска вода ЕООД вчера, на организирано от жителите на община Кочериново протестно събрание, проблема не е решен. Нещо повече, обявеният режим за водоподаване не се спазва, като за жителите на община Кочериново и за нас общинските съветници остава убеждението, че спирането на водоподаването след протеста е наказателна мярка за проявената гражданска позиция. Информирани сме от граждани, че в случай, че проблема не бъде решен незабавно, същите ще приемат нови драстични протестни действия в по-големи мащаби. Протестните действия ще включат блокиране на път за Рилския манастир, на пътя за Рилския манастир, главен път Е-79, както и магистрала Струма. Thank you.